Здравейте и добре дошли на видеопрезентация на многостаен апартамент в комплекс Резиденс Парк, квартал Сарафово. Ще започнем с презентация на общите части на комплекса. Тъй като е затворена територия, влиза се посредством чипове. Всеки апартамент е снабден с видеонаблюдение. Посредством ето тези камери тук се излъчва то и таблети в самите апартаменти. Паркоместата са по протежение на целия път на комплекса, който под формата на П обикаля комплекса. Това, което е интересно, за разлика от другите комплекси, че тук има много територия, която е за ползване от самите собственици. Ето започваме с това, което е тук, като детска площадка за най-малките, което е доста приятно, с трева отдолу, за да е меко в случай, че някое дете падне. Също така към апартамента има и възможност за закупуване на паркомясто, което се намира тук в съседство. Продължаваме напред. Вляво може да видите парково пространство, което по-късно също ще го покажа. Ето така. Заедно с масичка, с пейки за сядане, рози, растения. Като цяло комплексът е доста добре поддържан. Сега естествено есен и постоянно падат листа, мете се често въпреки това. Тук в тази територия имаме оградено барбекю, което е вече за по-възрастните. Барбекюто е за ползване, за свободно ползване от абсолютно всички. Виждате, хората събраха пари и сложиха ламинат, маси, столове. Даже има телевизор, който е свързан с телевизия и работи абсолютно постоянно. Виждате, всичко е на принципа на съвместното съжителство, т.е. хората си събрали са си пари, поддържат си го със собствени усилия. Вечер доста често тук хората се събират и, как се казва, социализират. Ще направим кратко обиколка и на задната част на комплекса. Тук се влиза от към вход Б, това е вход Б, който вход е не е този, в който се намира апартамента. Има тук други паркоместа. Ще превключим обратно към... Ето това е вход Б. И отиваме обратно към вход А, където се намира и нашия апартамент. Направо ще включа там. Сега се намираме пред самата сграда и парковото пространство пред нея. Особеното за квартал Сарафово е, че морето гледа на юг, съответно южно изложение и глед към море тук са абсолютно съвместими. На първия етаж виждате са апартаменти с частни дворове. Просто накратко показваме това парково пространство, да видите колко добре поддържано е то, с различни дръвчета. И сега се пренасяме в общите части на самата сграда. Това тук е парковото пространство, което е вътре в комплекса. От него сме съвсем близко до входната врата. Пренасяме се към нея. Отново със същия чип влизаме. Вече в общите части на комплекса, написано Резиденс Парк. И се качваме до апартамента. Влизаме в апартамента. Насреща пред нас се открива голямо входно антре с възможност за инсталиране на портманто тук. Вляво е първата спалня с големи прозорци. Продължавайки напред, вляво следващото помещение е мокро помещение. Виждате, има възможност да се монтира тук пералня, бойлер, а вдясно е банята. Тъй като нямам светкавица, в момента само ще видите горе-долу. Започнате ремонта на банята, има инсталирана вградена структура на грое. Следващото помещение, отново вляво, е с вход към спалня, която е със собствен санитарен възел. Ето това е спалнята. И тя си има собствена баня. Ето тук е замивка инсталирано. Отсреща също за бойлер, мисля, че отново за гърне замивка, с градена структура на грое, с затъмнени прозорци. Продължавайки напред,
коридора прави малка чупка, където се отваря другата спалня, която е най-малка по размери. Тя е реално направена да бъде като кабинет. Т.е. предимно работна стая с пространство тук за гардероб. Влизаме в най-съществената част на апартамента. Това е огромният хол. Светъл с южно изложение, южно и източно изложение, който преминава към голяма тераса. А от тук имаме спираща дъха гледка към морето и Бургаския залив. Просто наистина прекрасна морска панорама. Както казах, и източно изложение, което прави апартамента още по-светъл. Възможност за монтиране на голяма кухня с остров е оставена в тази част. Предвидено място за трапезария е тук и съответно дивани в тази част с телевизор там. Ще излезем на терасата. Това, което е интересното за апартамента, е, че навсякъде са монтирани тройни стъклопакети с дограма на грое. Рехал. Съответно най-високото ниво на шумо- и топлоизолация в апартамента. А тук виждате, имаме доста голяма тераса с прилични размери, където може да се остави маса, столче и така нататък. И отново прекрасна гледка към морето и от тук. Още един път показвам снимка на парковото пространство, колко много зеленина има. И отново гледката пред нас, която се разкрива. Изкарани вече тръбни пътища за климатици. Финна шпакловка навсякъде в апартамента. Замазка също така направена. Споменах, че има вградени структури в двете тоалетни единствено и врати интериорни. Състояние, както се казва, на тапа. Това е апартамента. За следващия въпрос оставам на разположение. Станислав Новков, от имотен партньор съм. До скоро!